интересувах от 2014 как украсяваме елхата за Коледа. Една къща и тук един снежен човек. Една коледна картинка, с други думи, накратко бих казал. Аз нарисувах рисунка, както празнувахме на Коледа. И аз рисувах Коледа с нашето семейство, като играем навънка. Ами влак, защото нали се сбогуваме и както влака върви и годината заминава. Аз ще нарисувам коледна елха, понеже е Коледа. Деца, които се радват на празника, на Коледа. Ще запомня 2014 с хубави спомени. Когато бяхме с семейството ми на ваканция в Девин. През тази година най-хубавият ми спомен е, когато получих нов телефон. Най-хубавият ми спомен, който преживях през тази 2014, беше когато взех първия си златен медал по лека атлетика. Пожелавам на моето семейство да са много живи и здрави и да имат късмета другото от магазина. Да са живи и здрави и много щастливи. Ами да са живи и здрави, през цялата година да имат голям късмет. Да са живи и здрави, всичко най-хубаво. Да са живи и здрави, само късмет и щастие. Да са живи, здрави, весели и засмени през новата година. Пожелавам ви винаги да са весели и здрави и да се прекарват винаги хубаво. Да са много здрави, все така добри и усмихнати и много позитивни.